Мили приятели, скъпи учители! За втора поредна година нашето училище се включва в инициативата на Академика БГ за едновременно рецитиране на любимото на всяко българско дете стихотворение "Аз съм българче". Имам удоволствието да ви прочета поздравлението на президента на Република България Росен Плевнелиев до участниците в инициативата. Скъпи приятели, щастлив съм да ви поздравя за прекрасната инициатива, която сте започнали и успешно развивате. Стихотворението "Аз съм българче" заема специално място не само в родната литература, но и в сърцето на всеки един българин. Стихотворението "Безсмъртните думи на великия Иван Вазов" са целен урок по родолюбие, превърнал се в символ на обич към отечеството. Извлечени от децата, те придобиват още по-голямо очарование и звучат истински и неподправено. Използвам възможността да честитя празника на млади приятели, които ще се включат в едновременното рецитиране на стихотворението, както и организаторите Академика БГ, които ги поощряват и подкрепят. Бъдете живи и здрави! Аз съм българче! И силна майка мене е родила! С хубости, блага обилна е родината ми мила! Аз съм българче! Обичам нашите планини зелени! Българин да се наричам, първа радостен за мене! Аз съм българче свободно! В край свободен аз живея! Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче! И растам в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна. Син съм на юнашко племе. А сега нашето тържество ще продължи с забавна програма. Аз дойдох с усмивка детска, появих се на света. Книга моята родина подари ми да чета. Българче съм, любознателно, радвам се, че съм за клас. Книга моята родина подари ми да чета. Вярвам в българското слово, в азбуката ни добра. Нашите любими букви са цветчета на мира. Здравейте! Аз съм Тони, а това е Хриси. Днес ние ще ви изпълним 3 песни. Първата е песен за кутията. Дай, Краси! Питаме ме всички ние, как към кутията се крие, кога и как ще се открие. Питаме се всички ние, питаме се всички ние, как към кутията се крие, кога и как ще се открие. Питаме се всички ние, сигурно е сладък мед или вкусен омлет, шоколадови бомбони или солени макарони. Сигурно е сладък мед или вкусен омлет, шоколадови бомбони или солени макарони. Танци, танци! Танци! Танци, бе! Спокойно! Ако е нещо скъпоценно или съкровище безценно, тогава тя ми е потребна, а може би вълшебна. Ако е нещо скъпоценно или съкровище безценно, тогава тя ми е потребна, а може би вълшебна. Какво в кутията се крие, кога и как ще се
фолклорна основа. И тя е "Ела, слънче от Горица". Да. Песента, с която ще завършим, е една финална песен. Там има едно място, където трябва да се пляска. По тротуара дясно, трето
стигнеш до върха. Благодаря ви. Благодаря ви! Чао, тръгвате. Тръгвате.